Удари по патката не са позволени. Ясно ли? Само удари по патката, ясно. Точно така. Удари. Гаделичкания също не са позволени. Така, елате тук при ръката ми. Чукнете се. Аз сам не съм се чукнал. Така, ето ги последния финален трети рунд от двубоя за патката. Наблюдавате двамата най-добри атлети за купата на патката тази година. И това са именно Мартин Бендов и Димитър. Така, това беше много мощна серия. Времето напредва в първи рунд. То скоро ще свърши. И аз ще свърша с него. И те ще свършат. Всичко е добре, щом свършва. Така, отново съм притиснат от газа на опонента в червени гащи в ъгъла. Но като коментатор, съдия, рефер, аз няма да оставя нещата така. Това беше Балтия. Балтия в мазгата. Балтия в мазгата, точно така. Ето така. Малко серия от удари. Толкова е светло навън, че сигурно скоро се... Чукане. Митко чукна Марто. Публиката ликува след този удар. В гърдата. Така, опит за удар към главата. Несполучлив. Гард от Митко контратакува. Мартин диши като неебано куче. Така. Сега. Време е да проверим какво пише на нашата Facebook страница, кой е най-красивия на ринга. Да видим сега какво пише в нашата Facebook страница. И се оказва, че най-красивия на ринга е той. Да, точно той. Така, сега. Има ли въпроси от публиката? Да видим на нашата Facebook страница. Защо си такъв педал? Така. Въпрос е защо опонента в черни гащи е такъв педал. Не, ти Така. Половин минута до края. Убийте се, бе. Убийте се като питбули се убийте. Мартин навлиза. И аз навлизам в територията на майката на Сани. Това е удар в мазгата. Това беше много силен удар в мазгата. Така. И продължават, те се млатят. Млатят се, все едно се бият за сърцето ми. Сърцето на Ади е заложено на карта. И цялата публика казва: Ади, 10 секунди, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, я! Копале. Пребиха на това. Край! Ой. 10 минути, да,